И поредният шедьовър на BBR Ferrari 296 GTB. Толкова дълго има самослужили, не знам. 50 цифри, като станат с 4, па хептер не мога да го изговоря. Тук просто оставам нещата само да се гледа. Шедьовър. BBR си е BBR. Прави хубави големи тухли, но прави и разкошни малки моделчета. Да се избиват колекционерите. 100 на 100 за напред още ще прави и вероятно ще качи и тиража. Това ако са 20 000, ще станат сигурно 40 или повече. Всеки ще иска да го има. Че това е първата Ферари с батерия. Това е.